Пожар в заведение във врачанското село Галиче. Щетите са големи, а причините се още се изясняват. Какви са обаче версиите на разследващите органи и на собственика на обекта? Подробностите сега от Рени Христова. Здравейте, да, неприятни неща се случват в селото си, иначе толкова нежно име Галиче. Ето това е заведението, въпросното, което е горял в нощта на 4 срещу 5 ноември, петък срещу събота е денят. Виждате го как изглежда отвън. Вътре щетите са абсолютно 100%-ови. Поне от това, което се вижда от вратата. Собственик на заведението, впрочем да уточним, че то е на много удобна локация, в самия център на село Галиче, е Захари Стоянов. Много хубаво име, господин Стоянов. За съжаление, се срещаме по лош повод. Сега, доколкото разбираме, заведението функционира от 2 години и инсталацията е напълно нова. Как си обяснявате вие това, че го намираме в такъв вид? Причината за пожара според вас? Ами първо все пак е хубаво да кажем, нали, че както вие от 2020 година, нали, започна да работи заведението като ресторант за бързо хранене. Както обикновено в петък вечерта, нали, работихме до късно, след което с моя служител Таня Ярмина изчистихме заведението и към 3:10 си тръгнахме от тук. Доколкото късно, извинявайте. 3:10 през нощта си тръгнахме от тук и в 4 часа, демек около 40-50 минути по-късно, ми звъннаха по телефона, че заведението гори. И когато дойдох вече на място, видях 6 човека как тичат с кофи, с легени да горят, да потушават огъня, за което наистина им благодаря се пак за тяхта човешка отговорност и за саможертвата, за това, че влезнаха вътре в огъня и даже доста от момчета са изгорили, нали, с желанието да потушат този огън. Горили са си ръце. Ръцете, да, светно дишали се с, нали, сажди, пушека, който е бил вътре. Добре ли са хората? Да, вече са добре, разбира се, но наистина това много им благодаря на тях. Също така, разбира се, благодаря и на органите реда, че се отзоваха тогава, тъй като, нали, как тогава прямо през нощта дойдоха, направих оглед, следващите няколко ден също направих още няколко огледа. И, нали, вярвам в тяхната компетентност и смятам, че, нали, ще сведат истината до края. Според полицията, най-вероятната причина за избухването на пожара е късо съединение. Вие имате ли друга версия? Ами, нали, както момчета, които гасяха, така съответно и на, нали, повече от нас, нали, усещаме мирис на бензин, но разбира се, за това именно и органите взеха натривки от няколко места от заведението, така че след като се направи, нали, експертизата, ще видим дали съответно нашето обоняние е правилно, така да кажем, или това е примерно резултат от разтопени пластмаси и така. Мисля, че ви разбрахме какво искате да кажете. С нас са клиенти и приятели на Захари Стоянов, както и част от работниците. Таня и Ярмина, вас ви споменаха. Вие бяхте на работа същата вечер, ли? Да. Имаше ли някакъв проблем с уредите, които ползвате? В смисъл, някакви индикации, нещо, сигнали, че е възможно? Не, нямаше нищо. А вие как си обяснявате това? Не знам. Много ни беше интересно. И очудено. След нас половин час просто да изгори. Без да имало никакви проблеми. Да. Ваша колега е с вас. Как се казвате ви? Сесилия. Сесилия, вие също ли като нея не сте имали проблеми, когато работехте? Не. Не сме имали проблеми с нито един от уредите. От отзивите, които има заведението, разбираме, че то е било много така популярно, обичано от хората. Вие сте, освен местни жители, сте и сред редовните посетители. Да, хубаво ли готвиха тук? Много хубаво даже. Ние постоянно ядеме тук. Значи това за мен е едно най-добрите заведения в окръга. Известно време няма да се храните. Очевидно, вие, вашия коментар на това, което виждаме, какъв е? За мен е това малко не е случайно, но ще видим. То си покаже. Полицаите ще решат какво е накрая. Дано всичко да е честно. Да, по случай е образувано досъдебно производство. Ще чакаме около месеца да видим с какви резултати ще излязат разследващите органи. До тогава заведението няма да работи, но собственик е оптимист и смята, че ще... Съответно ще започваме работа. Моля? До един месец ще започваме работа, така че ще възстановим заведението и
почваме. Другото обаче, което е хубаво да кажем, че в Галиче не стават само лоши работи, има множество хубави инициативи, така че се радваме в близко време да, нали, се почваме с тях. Ами ще чакаме да и хубавите инициативи да отразим. Това е за сега, колеги. Чакаме резултатите от досъдебното производство. Ерени, благодаря ти. Криминално деяние или инцидент. Следим този казус.